Болна, линееща, изпосталяла, страдалец. Термини, чието опис търсачката преди няколко месеца би резултирал в моя речникова илюстрация. В едно по-хуманно мироздание, което не третира телесната капитулация като атестат за занижена екзистенциална ефективност, физиологичен разпад от такъв порядък би представлявал легитимно основание за покой. Но като дългогодишен възпитаник на капиталистическата школа по вина, реших, че съществуването ми под опеката на болестта не би било оправдано пред трибунала на битийната целесъобразност, ако не бъде засвидетелствано пред камера и капитализирано като дигитален съдържателен актив. Денят започва с БНТ, с мен Христина Христова и с Симеон Иванов. Денят започва с баня, защото ако смъртта чука на прага ми, държа да я приветствам в естетически приемлив вид. След няколко часа температура, създаваща усещането, че съм отдала тялото си под наем на преизподнята, дойде време за смяна на превръзката на хематомно травмирания ми ръчен придатък. Аз също нямам високо мнение за себе си. Мисля, понякога имам, понякога нямам. Знаем, Форче. Под звуците на филмарски музикален съпровод предприех дълго отлагана организационна реформа на гардеробното хранилище и реставрирах санитарния вид на обувния фонд, като поради засиления обществен натиск на бумърското фейсбук съсловие се принудих да екскомуникирам любимите ми грозни обувки, които според множество злощастни индивиди, страдащи от хроничен недостиг на собствен житейски сюжет, са единствения ми ходилен инвентар. Една пресконференция на белите ми дробове по-късно, с 9 здрави пръста и вътрешни органи на прага на колективна оставка, се отправих към близкия куриерски пункт, за да инкасирам скромен асортимент от виртуално придобити новопостъпления, сред които и нов портативен телекомуникационен апарат с водова естетика, който да замени морално устарелия му предшественик. След крупна дотация към фармацевтичната индустрия с помощта на единствения ми надежден житейски спътник ChatGPT, гастрономизирах птичи протеин върху картофена база. Аз съм доста ревнива, знаеш. Ама просто не мисля, че ме превъзхожда. Аз не знам човек, който те превъзхожда. След този съдържателен словесен обмен с близка съратница, рискувала здравния си телесен статут, за да ми донесе лекарства, гозбата бе финализирана. Много добре изглежда. Даже и Фейсбук тъпанарите трябва да са доволни. И настъпи моментът за декомпозиране на новопридобития ми пешеходен арсенал. Точно така, духовни пролетари! Имам нови грозни обувки. Естетиката ми не подлежи на колективна вивисекция. Ха-ха. Добавяме към тях 3 ходилни актива с повишена надморска амбиция и тези удобни акуланабита, които не биха стрували повече от 30 евро, ако не бяха облагородени от апробиращата хералдика на господин Лагерфелд. Денят приключва с Netflix и чил. Това бе всичко от мен, уважаеми зрители. Благодаря, че съпроводихте боледуването ми и, както казва един от любимите ми олигархични класици, бъдете здрави!